Модерно, издръжливо и елегантно решение за всеки дом и бизнес. Какво е шлайфан бетон? Той не е просто гладък бетон, това е процес на многостепенно механично полиране на съществуваща или нова бетонова повърхност, при които се използват специализирани машини и диамантени абразиви с различна ядрина. Целта е да се отстранят повърхностните несъвършенствата, да се изложи агрегата до желаната степен и да се постигне огледален пясък или сатенен мат. Процесът обикновено включва грубо шлайфане, средно шлайфане, импрегниране, запечатване по избор, финно полиране, защитно покритие. Предимствата на шлайфания бетон са, че е изключително издръжлив и дълготраен. Той е невероятно устойчив на износване, тежки натоварвания и абразия. Той не се напуква лесно и може да издържи десетилетия без нужда от сериозен ремонт, което го прави идеален за зони с интензивен трафик. Лесна поддръжка и хигиена. Гладката повърхност не съдържа прах, алергени или мърсотия. Почиства се изключително лесно само с вода и неутрален почистващ препарат, което намалява разходите за почистване и подобрява хигиената на средата. Намаляване на праха. Чрез процеса на шлайфане и импрегниране бетонът се уплътнява и престава да отделя прах, което е често срещан проблем при необработените бетонни повърхности. Естетика и модерен вид. Шлайфаният бетон предлага модерен, минималистичен и индустриален вид, който се вписва перфектно в различни интериорни стилове. Може да бъде отцветен с пигменти или да се разкрие естественият цвят и агрегат на бетона, предлагайки уникален и персонализиран дизайн. Енергийна ефективност. Благодарение на способността си да отразява светлината, шлайфаният бетон може да намали нуждата от изкуствено осветление, което води до икономия на енергия. Освен това, той допринася за поддържане на постоянна температура, абсорбирайки и освобождавайки топлина. Екологичност. Използването на съществуваща бетонна плоча намалява нуждата от нови материали и отпадъци, а дългият му живот допълнително го прави устойчив избор. Приложенията са индустриални обекти, търговски площи, офиси, жилищни площи, обществени сгради. Ако търсите настилка, която комбинира издръжливост, ниска поддръжка, модерен вид и дългосрочна ефективност, шлайфаният бетон е идеалното решение.